Липсата на дебати и на диспут и на спор, това отдавна е решен въпрос. Той е решен и то не на българско ниво, на световно ниво. Те са решили, тези господарите са решили, че не трябва да има дебати, защото в дебатите може да влезе някакво да каже аргументи и хората да вземат да се заслушат, да чуят аргументи. Така че тази възможност вече е изключена. В момента нямаме дебати, имаме едни участия в студията, в които всеки отива и спява си каквото има да каже. Водещия стои като той стои точно като мебел, освен в моите случаи, в които водещата или обикновено са жените, вече тя се феминизира, тая професия, започва да ме прекъсват. И сега точно идвам от едно такова участие в Нова Нюз, в което водещата хем ми задава въпрос, хем ме прекъсва, когато почвам да отговарям. И аз казах, ако искате, разговаряйте си сама, нали, направете си рубрика монолог и си говорете, ама аз се поканали гостя да чуете какво казва той. Те не искат да чуят това мнение. Те не искат да чуят моето мнение. Това е мнение на много българи, не е само мое. Това е мнение на много хора по света, не само българи. В момента става сблъсък на две цивилизации. В момента става един генерален сблъсък, след който това не го разбира, значи или е много тъп. Допускам го и това, аз съм срещал много тъпи хора. Или е много зомбиран, също съм го срещал. Зомбиран и казва, аз каквото и да става, аз ще нося жертвопреношение пред идола, наречен евроатлантизъм. Има и такива. Добре. Има и много зависим. Моето, да, има всякакви, окей, добре, чудесно. Аз обаче казвам, нека да има баланс, защото това е вселенски закон. Баланс предполага да има... Добре, имаш евроатлантици, които каквото и да стане, да го събудиш, нали, посред нощ, той ще каже, аз съм евроатлантик и ще се пречупи в кръста. Окей, добре. Къде е другата страна? И тук е въпросът, защо, понеже днес стана дума, само че водещата нещо за страна, тя започна да защитава. Аз започнах да обяснявам защо Възраждане МНТ. Аз това го обяснявам тук в студиото на Алфа много време, много време. С аргументи, с доказателства, всичко, каквото трябва. И го обяснявам не защото имам някакви лични отношения към Костадинов или там. Другите не ги познавам. Има едно обче с много гел на косата. Добре, нека да има някакви там момчета, момичета да събират чудесно. Моят аргумент е, че тази формация е създадена изкуствено, за да измести истинските и след което да направи така, че да няма възможност за автентично противопоставяне на евроатлантизма. Това е същността на моята съпротива. Тук не ми е до Костадинова, някой си там, Цончо, Мончо, Гончо и прочее. Нямам никакво отношение към тези млади момчета. Въпросът ми е, че това е създадено, това образование, тази формация е създадена с цел да не само да измести, да подмени оригинала, а също така да създаде илюзията, че няма друга алтернатива, но също време да работи за евроатлантизма. Ето това тук е голямата уловка, това е големия капан. Нещо, което прилича на нещо друго, обаче всъщност си е капана за мишки. И сега... Това ли показаха в 47-я парламент с действията си? Еми да, те гласуваха там с ГЕРБ, СДС и с ДПС, гласуваха 70-80%. Тоест, те подготвят общо управление. Това е ясно на всеки, който има 5 грама мозък и може да мисли.
Сега този, който не мисли и казва, ма добре, как го решихте, ма как стигнахте от този за господин Сидеров, както ме питат на такива водещи. Ама защо небето е синьо? Ма как установихте, че небето е синьо, тревата е зелена? Еми така, просто го видях и го установих. По същия начин сега ме питат, добре, от вие как разбрахте, че така? Ами много просто. Ама откъде разбрахте, че зад него стоят такива сили? Много просто. Отварят търсачката и там пише. Там пише Врабевски, който е член на фондацията на Бил Клинтон. Там пише масонската ложа, в която е член самия Костадинов. Там всичко това е описано. Ама можем ли да вярваме? Е, добре, проверете го. Нали сте телевизия с милиони бюджети? Аз ли да ви уча какво да правите? Ние сме скромна телевизия, тук можем да кажем, да съобщим, но дори и да направим разследване, което вие не го правите. Що не го правите? Защо вие не го правите? Така че... Дали те прикриват именно... Това е въпрос. Те не прикриват, те го представят. Значи за тях това е една... Това е един проект, който трябва да го представят като добрия, като положителния и като приемливия. Атака не беше приемливия. Защо? Защото аз бях непредвидим. Защото аз бях този, който не знаеш утре какво ще направи. И американските им господари, защото нова телевизия, шефа на ЦРУ я управлява. Знаем. А другата телевизия също и третата също. Те викат, чакай сега, тук на нас не ни трябва такъв непредвидим фактор. Трябва ни някой, който да може да го ръководим, да използваме неговата нездрава амбиция, защото при Костадинов има една така нездрава амбиция, тя вече стига до маниакалност, защото какво означава изявлението, аз ще преоснова България. Извинявайте, за кой се смяташ, за спарухли, за авитохолди, не знам. Това е нещо, което вече подлежи на психологически анализ, но този анализ го няма. Нали си представяме какво ще да стане, ако аз бях казал преди години, аз ще преоснува България. Щяха да ме изкарат най-големия психопат на света. Дори не мога да си представя какво ще да стане, ако бяхте казал, че ще затваряте хора в концлагери, както правеше той, или пък да зареждате калашник и да правите някакви коментари. Но без Бойко Борисов. Всички, да, до сега управлявали, но без Бойко Борисов. Защо? Ами защото планират с него да се направят коалиция и да управляват. Много просто. Отговорът е много прост. Да, той коментираше темата за министър-председателите, които трябва да влязат в затвора, както написахте и вчера вие в социалните мрежи, но пропусна Бойко Борисов. Въобще той не беше от хората, които трябва да влизат в затвор. Аз изпълням и нещо друго от миналата седмица. Може би зрителите не са чули за него, но през миналата седмица в една от другите телевизии трябваше да има други такива дебати по темата за това какво ще се случва след изборите. И по някакво неведомо за мен чудо, така се беше случило, че всички от тези партии, които социолозите подреждат на първо, второ, трето място, трябваше да се паднат в предизборен сблъсък с вас. Само че всички тези партии се скриха и избягаха от този предизборен сблъсък. Как да застанат в сблъсък? Кой да застане? Корнелия Нинова, Бойко Борисов, Карадая, извинявам се, или ПП Кирил Петков. Те няма как да застанат с мен в сблъсък, защото те знаят, че този сблъсък ще го загубят. И по тази причина в момента дебати реално няма. Ни в нито едно студио, в нито една телевизия, нито една медия. Има някакви псевдодебати, събират партии, които никой не ги познава, никой не ги знае. Целта е да се омаловажи цялата тази политическа битка и състезание, ако можем все пак да мислим, че това е състезание. И целта е такава. И хората наистина гледат и вика сега, кой е този, не го познавам, третия, петия, пишат ми на мен, добре бе, господин Сидеров, това не ти беше на нивото. Аз какво да направя, като в БНТ са ме поканили с тези партии. Не са ме поканили с ПП, ДБ, ГЕРБ и БСП и ДПС и Възраждане. Поканили са ме с тези партии. Защото така било изтеглен жребия, така било не знам си какво. Основание много. Тук въпросът е, че и медиите, и социологията, и самите политически формации избягват реалните дебати. На практика няма реални дебати. И по тая причина
хората ги лишават от възможност за спор, за сблъсък на идеи, за това кой ще победи в тази идея, той да каже, е, виж сега, в този сблъсък, в тази битка, победи еди кой си, аз съм за него. Това е изключено, това е изразено, това е анулирано. И остават на всичко, цялото гласуване го остават на въпроса клиентелистски вот. Някакъв друг, не знам как да го нарека, може би такъв сугестивен, но не и рационален. Не е рационален, защото рационалният вод би трябвало да застане на сблъсък на идеи, на аргументи и някой да каже, бе, добре, тук сега Сидеров спори с Борисов. Кога ще стане това нещо? Аз искам с Бойко Борисов да седна и да го питам. Искам с Корнелия Нинова да я питам като вице-премьер тя как позволи да се спрат доставките с Газпром, пък сега говори как трябва да има преговори. Но ти беше вице-премьер, а някой трябва да и го зададе. Естествено, водещите журналисти не го задават, защото те са вече едни, как да го кажа, не искам да обиждам никого, но те са едни мебели, едни държачи на микрофони и нищо повече. Дебати няма, спор няма, диспут няма. Това е истината в момента. И как тогава трябва да решава драгия избирател, българския избирател, този, който трябвало да решаваш, а той ще трябва да реши, на каква база решаваш? Значи, за да решиш нещо, дори в живота си, най-простото нещо, ти трябва да имаш някаква информация. Тя трябва да е осмислена. Трябва да си е получил, натрупал, осмислил, преживял. В момента няма такова нещо. Лишават хората от информация, след което им казват, ми решавайте, вие сега ще решите.